живо. Но първо, на живо ще ви покажем Благойти Целков и неговия събеседник. Благо към вас. Кой ще носи короната? Короната на патриарх Кирил. Първия български патриарх след освобождението на България. Това е един много важен въпрос, но в църквата, знаете ли, има много символика. Половин килограм злато има в тази корона. Има скъпоценни камъни, има и седев. А ние ще се срещнем с внука на този, който направи короната. Всъщност това са двама брати, арменците Мардик и Жираир Гюрджан. А оказва се, техният внук, внука на Жираир, е духовник. На Мардик. На Мардик, извинявайте. Василий Сарян е с нас. Казахте, че заради нашия разговор сте прегледали семейни архиви с нощи. Какво виждате, какво откривате в тях за короната на патриарха? Това, което знаем, то не е много. Времето, когато се разбира, че се възстановява достоинството на Българската православна църква и започват подготовките за това достойно почитане на нашата древна православна църква, на която и беше отнето това патриарско достоинство, започва и подготовката с необходимите условия за това изпълнение. И короната, разбира се, е един от тези символи. Корони могат да се правят, знаете, и всички митрополити и епископи носят корони. Но тази корона трябва да бъде нещо по-особено. Нещо, което да символизира достоинството на една патриаршия, на една автокефална православна църква. И тогава братът, по-малкият брат, Жираир, на моя дядо, е имал контакти с висшето духовенство, с администрацията на Българската екзархия. И те са ги наели, тъй като предполагам, че са били, може би, единствените и най-добри златари в България. Десетилетия наред те са се доказали. Наследниците са на един огромен човек, техният баща, Крикор Гюрджиян, който е удивителен майстор в занаята и ги е научил своите синове. И понеже едно от най-трудните неща хората не си дават сметка, но гравюрата и монтирането на камъните и правенето на отливки е едно от най-трудните неща. И малцина са могли в това време, дори и сега, да правят тези особености в бижутерството. И тогава неговият брат Жираир взима тази поръчка. Когато короната бъде изработена като кълъп, като форма, те да направят проект, който да се одобри и по този проект да се изработи самата орнаментика и украса върху тази корона. Корона, която беше носена и от патриарх Максим, но се оказа малка за патриарх Неофит. Очаква се да бъде предадена днес на новия български патриарх, но всъщност това не е основна патриаршеска инсигния. Ние знаем основната патриаршеска инсигния, това е бялото було, това е зеленото патриаршеско одеяние. Точно и, разбира се, енголпиите. На какво всъщност е символ бялото було? Когато един човек се отрече от света и приема монашеското нестежание, когато се обрече на Господа, той получава определени символи. Едно от тях е булото. Разбира се, то е черно було, което да покрива цялото му естество, да се вижда само лицето. А бялото було вече като патриарско достоинство олицетворява пълната, абсолютна чистота, която носи първоправящия, който е избран лично от Господ Исус Христос. Когато Господ избере дадения патриарх, защото знаем, че нашият избор е само формалност, той е воля Божия. Господ насочва ръката ни, душата ни, съзнанието ни, кого да преценим, че е достоен, за да бъде избран. Пръв сред равни, който държи и жезъл. Вие във вашите архиви намерихте и така пратихте ни една снимка, всъщност на ни жезъл, който е бил проектиран за патриарх Кирил. Разкажете ни и за това. Да, аз бях забравил, когато прелиствах страниците, намерих един папирус, на който прекалено много красиво дядо ми рисуваше, фантастично, за да бъде и гравирист. Вероятно е направен проект за жезъл, за патриарх Кирил, понеже отдолу, където е пръстена под основата на драконите, пише патриархо Кирило. Но сега знаем, че жезъл изглежда по съвсем друг начин. Вероятно това е било само идеен проект, който не се е реализирал, защото някакси като сравнявам
сегашния жезъл и проекта. Проектът е доста по-сложен и вероятно не е имало или времето, или средствата. Или средствата, защото, да. Защото има сходства между този проект. Дано пък да бъде изработен и само да маркираме, Вселенския патриарх ще бъде днес тук. А Гаврил или Григорий, ако станат патриарци, би трябвало да наричаме втори, защото имаме и патриаршия преди 53-та година. Короната като че ли е символа на цялата тази история. Тя събира в себе си това като че ли. Точно така. То стана своеобразно наследство като символ на нашето достоинство на българската патриаршия. И затова тази корона, дори да не стане на новия патриарх, тя е символ на нашата патриаршия. И се предава вече от поколенията, дай Боже, докато сме живи и докато има свят, да има и Българска православна църква, да има вярата към Бога и тази корона да бъде винаги да блести със своята красота и да осенява всички ни с божествената светлина. Дай Боже, благодаря ви много за това участие в ефира на Събуди се, а като че ли малко по-рано ще започне гласуването в Светия Синод. Очакваме го с нетърпение. Благойци Целков, благодаря ти. А тежка ли е патриаршеската корона? Не в пряка, в преносен смисъл. Отговор на този въпрос ще търсим след малко в предаването. Така че останете с нас.